Здравейте, казвам се Росен Каменов, студент съм от Варненски свободен университет и преди няколко минути защитих дипломен проект. Темата беше Конгресен и фестивален център в курортен комплекс Албена. Основна заслуга, първо за избора на място и тема, може да се каже, че имат моите дипломни ръководители, архитект Мажарова и архитект Райновска. Относно самия проект, след направено проучване се оказа, че това е едно от малкото неща, които липсват на самия курорт, тъй като той е курорт от затворен тип и се стремят към устойчиво развитие, устойчив туризъм също. В самия проект накратко са обединени няколко зали, като две от тях са основни. Една с капацитет 1150 места и една много функционална сграда, зала, която дава възможност за различен капацитет от публика, вместимост до 600 човека. Като на съответните нива са разположени няколко други по-малки и средни по големина зали. Предвидени са достатъчно големи входно фойе и комуникационни пространства, както и всички необходими условия за постигане на комфортно и ползотворно ползване от бъдещите ползватели на залата. За архитектурния облик беше предизвикателство, ако може така да се каже, за укрутяване на обемите, тъй като това е една масивна сграда с доста големи размери. Затова решението, което взехме с моите ръководители, беше да добавим втора фасада, така наречената дабълскин фасада, която чрез вертикално членение постигнахме контраст прямо стъклената опечена фасада, разположена зад нея, която от своя страна пък дава възможност да се отразява за обикалящата зеленина, която изобилства в курорта. И с доста усилия успяхме да получим това, което се видя преди няколко минути на самата дипломна защита.